Здравейте отново, любители на баскетбола. Включваме се на живо от арена Ботевград, където предстои втората среща от днешната баскетболна програма в западната А група Българска баскетболна лига между съставите на Хебър, Пазарджик, които виждате в момента в зелен спортен екип. Състав 0, Георги Барзаков 3, Станой Георгиев 8, Юлия Рабаджийски с номер 9, Методи Илиев 14, Георги Кръстев 23, Атанас Ангелов 24, Веселин Веселинов 33, Любомир Нетков 41, Велислав Гълъбов и казах ви с номер 0 е Георги Барзаков. Срещу тях състава на Политехника, които излизат в момента на игралното поле. Треньор Янко Янчев с 1 е Найден Найденов, 2 Антони Стамбулийски, 3 Георги Михайлов, 5 капитана Орлин Атанасов, 7 Иван Петков, 9 Максим Лезгинов, 10 Боби Петров и 12 Йордан Георгиев. Съди на тази среща са отново Константин Русев и Бождар Йорданов, делегат на родната централа Росен Стефанов. Секунди преди началото на двобоя, страхотно музикално озвучаване в арена Ботевград. Естествено с титаните от ACDC, любима група на много поколения. Така че от това по-добре едва ли има настройка за двата отбора. Как влизат те в тази среща от 8-я кръг? Отборът на Хебър Пазарджик е един от фаворитите с 10 точки и 5 поредни победи. Селекциониран от Янислав Марков, който дори е картотекиран в отбора, макар на 51 години, но неуморимия боец в баскетбола на Пазарджик. Докато на последното място, 15-то са има на Политехника, само с една победа и 4 поражения. Там пък Янко Янчев, друга легенда, се грижи да явно целта е да не бъдат на последните 3 места, които ще ги отведат във втория ешелон в западната Б група. Регламента, първите 8 от тези 15 ще играят плейоф и за призовите места от 9 до 12 плейаут, а 13, 14 и 15 изпарат в второто ниво на западната баскетболна група. В първия матч от днешната програма с тези, които са пропуснали преди бройни минути, завърши срещата между Славия и Енигма Фойерверк. Четвърти пореден успех за Енигма с 82 на 66 точки и отборът на Енигма вече с 8 пункта в класирането, докато Славия, макар и с загубата, с 12 точки остава начало в класирането, тъй като вече има 8 изиграни срещи срещу само 4 на Енигма. Различен брой. Повтарям, Хебър е само с 5 мача. Политехника също. Много отложени срещи заради пандемията. Така че можем да по-ясно да се ориентираме в установката, след като бъдат изиграни всички отложени двобои. Доста на брой. Надявам се това да се случи до края на календарната година. Следващия месец много баскетбол в ефира на B1B Sport TV. И от зона Запад, и от зона Изток, които са безспорно най-интересните и най-оспорваните. Издигат вече баскетболистите на Хебър с 0. Виждам, че се стартира един от в петицата е Георги Барзаков на 26 години. Имаше на рилски спортист, крило. 204 см. Останалите за Хебър с 24-ти номер. Веселин Веселинов. Играл в Левски, Лукойл, в Турция на 37 години, 202 см. С номер 8 Юри и Арабаджийски. 27 годишен, 205 см. С номер 14 Георги Кръстев. 26 години, 195 см. И последният от стартовата петица, ако не се лъжа, Станой Георгиев с номер 3 за Хебър. Точно така, Станой Георгиев на 30 години, 180 см. Сега обаче пресечена топка и възможност за Политехника да открие резултата. Да видим кои започват за белите с номер 1. Найден Найденов.
2-0. Хебър, първи кош. С номер 5 Орлина Тарасов, капитан на отбора. С 7 Иван Петков. Видимо останалите двама. Състава на Политехника, който, казах ви, в дъното на класирането, само с 6 точки след един успех и 4 загуби до момента. Бързаков сега към Стълмой Георгиев. Ще опита тройка Георгиев. Не се получи. Отново Иван Петков. Задържа сега, чака да се позиционират по-добре неговите съотборници. Нарушение е извършено тук. Орлин Атанасов, 43 годишен, неостаряващия играч на Политехника. Истински лидер на отбора си. Ето това е Максим Лезгинов, пък руското попълнение на Политехника. 23 годишен, 189 см. Атанасов. И къса се оказа тази стрелба от тройката. Доста предпазливо започват. Хубав чадър сега на Орлин Атанасов. Спорна топка. Много технично отиграване тук. И тройка. Тройка за състава на Хебър. Силно начало за тима от Пазарджик. Тройката, ако не се лъжа, бе на Георги Кръстев. Пробив на Найденов. И отново не успяха да си реализират атаката. Отново опит за стрелба от зоната за 3 точки. Този път не се получи. Силни 2 минути за Хебър. Сега опит за тройка и на Орлин Атанасов. Пак не е точен. Нервно начало за тима на Политехника. Може би трябва да се по-успокоят малко. Кръстев. Добре пресече подаването тук Атанасов. Сега възможност за най-после да отбележат първия си кош и го правят чрез Найден Найденов. Първи 2 точки за Политехника. Хубав пас на Бързаков към Кръстев. Отново стана Георгиев и отново опит. Не само опит, а е успешен. 2-9 вече. Този път тройката е на номер 24. Веселин Веселинов. Също много опитен играч на 37 години. Именно той сега открадна тази топка. 2-1 са. Технично зад гърба подаване към Арабаджийски. Красиво за окото и да, очакваме прекъсване за състава на Политехника след неубедителното начало. На прекъсването за Политехника при резултат 9-2 за Хебър. Да видим какви корекции сега е внесъл Янко Янче в играта на своите възпитаници. Само 8 играчи са на негово разположение. С 3 резерви, трудно. Не че Хебър са повече, те с 9 в тимове Елис. Доста отсъстващи по различни причини.
Максим Лезгинов. Атанасов. Трудно за отиграване. Браво обаче на Орлин Атанасов. Четвърта точка за Политехника. 4 на 9. Като фаворити влизат Хебър в тази среща. Видим, ще има ли изненади или ще стигнат до рутинна. Шеста победа. Още една тройка. 4 на 12. С лекота отбеляза тук Георги Барзаков. Отлична стрелба от зоната за 3 точки. Коефициент показват Пазарджикли. Преполовихме вече първата четвърт. Отново опит за тройка. Този път не е сполучлив на Георги Кръстев. Виждам, че се подготвя смяна в състава на Политехника. Казах ви, че е ограничен избора на Янко Янчев. С номер 10 се готви да влезе Боби Петров. 23 години, 194 см. Под коша сега пропускат белите. Бърза контра и Кръстев без проблеми бележи 14-та точка за Хебър. 10 точки вече е преднината. Явно Тимо Пазарджик е амбициран. Още след първите 10 минути да си осигури крайният успех. Колкото и така да е рано за прогнози. Ето е смяната, да видим кой ще напусне. Играча с номер 7 е това. Иван Петков отстъпва мястото си на Боби Петров. Крило за плеймейкър е решението на наставника Янко Янчев. Хубава атака тук и пропуск на решаващия момент на Найден Найденов. По-трудното бе направено, по-лесното. Барзаков трети пореден пас зад гърба. Много хубаво поглед и добавката не успя тук. Именно на Георги Барзаков. Много къса е тази стрелба. Не може да се пребори и Найденов за отскочилата топка. Няма нарушение сега. Погледна към средите Юлия Рабаджийски. Тук бързо се организираха. Опита с табло да реализира. Найденов не се получи. Нарушение на Максим Лезгинов. Виждате каква комична ситуация. Буквално възседна руснакът Юлия Рабаджийски. Възможност сега за Рабаджийски. Той да открие точковия си актив. 4 минути до края на тази първа четвърт. Смяна в състава на Хебър. С номер 9 виждаме Методи Илиев на мястото на Георги Хръстев. Илиев, атакуваш гард на 24 години. Макар и с известна доза шанс, 15-та точка за Хебър бележи. И първа в актива на Юлия Рабаджийски. И при вторият е безкомпромисен. 16 на 4 вече. Тежко начало за Политехника. Атака сега да белите да видим каква ще бъде организацията на тази атака. Йордан Георгиев, другия опитен, заедно с Орлин Атанасов на 42 години, тежкото крило на Политехника. Тук нарушение имаше при изнасянето. Атанас Ангел, виждам, че се е появил. Играещият наставник на Хебър. Минал и през състава на ЦСКА.
Ето това е Ангелов с номер 23. Не успя тук старобата на Веселинов. Отново има възможност обаче да се коригира. Този път Барзаков бележи тройка. 4 на 19. Солидна става преднината на тима от Пазарджик. Докато само 4 точки скромни за Политехника. 3 минути до края на тази първа четвърт. С номер 3 сега виждаме Георги Михайлов. Опитва се, макар и с малкото се смени Янко Янчев, да промени негативния разбой. Къса стрелба от тройката именно на влезлия преди малко Михайлов. Арабаджийски бе фаулиран от Орлин Атанасов. Тоест от Йордан Георгиев, не Орлин Атанасов. И отново Арабаджийски. години, казах, 205 см. Този път обаче при първия си леко разконцентриран изпълни. Верим при втория дали ще отбележи 20-та точка за своя тим. Прави го. 20 на 4 за Хебър срещу Политехника и много нали съм лош пророк, но тежки минути се очертават за играчите в бели екипи. Отново страхотен пас под коша. С номер 23 бележи Атанас Ангелов. Първи две точки. 22 на 4 вече. Ето сега една хубава тройка. Георги Михайлов за Политехника. 7-ма точка за неговия тим. 7 на 22. И може би по-често трябва да опитва. Арабаджийски. Много добре разиграха тук и Веселинов. Трябваше да завърши успешно. Двойна смяна се подготвя за тима на Хебър. Още една тройка. Браво, две поредни тройки за състава на Политехника. 10 на 22. Този път точен бе Боби Петров. Ето е и смяната сега. С 33-ти номер ще се появи Любомир Нетков. На мястото на Арабаджийски напуска и Веселинов. И 41-ми номер, ако не се лъжа, се появи в игра. Центърът Велислав Гълъбов на 26 години, 207 см. Безспорно най-високият на игралното поле. Точно така. Виждате го в подкошието. Сега срещу Йордан Георгиев. Спечелиха тук борбата под кошието и нова атака за Хебър. Малко повече от минутка до края на тази първа четвърт. Тройка за Хебър. Първа за влезли преди малко Любомир Нетков. 10 на 25. Не успя и втория опит на Йордан Георгиев. Барзаков. Повлече се тук в индивидуални. Поколеба се топката, но в крайна сметка не попадна там в целта. Гълъбов сега. Много тежък, много мощен. Не успя обаче да се спечели тук битката под кошието и възможност за Политехника. Кош и нарушение. Добре изигра тук ситуацията. Боби Петров. 12 на 25. Ще има възможност да вкара и още една точка, ако е точен, разбира се. Смяна. Завръща се Найдя Найденов за Политехника. На мястото на Иван Петков. 34 секунди до края. На първата част точен е Боби Петров. Добре се включва. 13 на 25. Живнаха малко в последните минута-две Политехника и
Постопиха аванса, който обаче бързо веднага е увеличен с тройката на Кръстев, 13 на 28. Може би последна атака за тази първа четвърт. Остават 5-6 секунди до края. Боби Петров сам реши в крайна сметка да комбинира с Найденов. Много трудно. Здраво бе блокиран там. И прозвучава и сирената за края на първата част между съставите на Политехника и Хебър, които ще имат глътка отдих при резултат 13 на 28. Край на почивката и начало на втората четвърт между съставите на Политехника и Хебър при резултат 28 на 13 за тима от Пазарджик. Среща втора поред, която наблюдавате пряко в ефира на BioMB Sport и от арена Ботевград, 8-ми кръг на западната А група в българска баскетболна лига. След трудното начало постепенно успяха да така щупят кърка, както се казва, създателите на Политехника, където има и двама много опитни, Арлина Танасов и Йордан Георгиев, и доста млади играчи. Иван Петков също е от опитните, както и Георги Михайлов. Сплав между опит и младо се опита да направи Янко Янчев, но само три резервни състезателя разполага за ротации. Хебър също много опитен състав, с много качествени изпълнения. Сега Йордан Георгиев бележи 15 на 28. Стартовите петици с номер 9. Виждам Методи Илиев продължава. Той сега опитва и тройка за Хебър. Не успя. 41 остава Велислав Гълъбов. Тежкият център на Пазарджикли с номер 14 Георги Кръстев. 33 Любомир Нетков. И последния в петицата Атанас Ангелов. За Политехника казаха двамата опитни, Орлин Атанасов и Йордан Георгиев. 10 Боби Петров, който се включи от пейката много добре. С едно Найдян Найденов. И с номер 3 е Георги Михайлов. Хубав пас сега на Орлин Атанасов под коша. Не се ориентира обаче по най-добрия начин Боби Петров. Нарушение срещу
Любомир Нетков. Да видим сега дали ще порази целта тук. Прави го. 29-та точка за Хебър. И три в актива на Нетков. Най-резултатни до момента за Политехника. Боби Петров с 6 точки. Кръстев с 8. Бързаков и Веселинов имат по 6. Сега нови две точки за Политехника. 17-29. Прави впечатление, че Бързаков има и 6 борби само за 10 минути. Много хитър пас. И кош за Кръстев ще изпълни и наказателен удар. Ми доминират отбора на Пазарджик. Определено в тази среща. И няма да се учудим, ако и мини границата на 100 точки, ако продължава така с тези ефективни стрелби. Точен е тук. 32-та точка бележи Кръстев. Вече с 11 точки. Успява Йордан Георгиев да върне още 2. 19-32. Две минути само са изминали, а виждате разликата продължава да е двуцифрена. Въпреки че Политехника започва по-добре тази втора четвърт, в сравнение с началото на двубоя. Сега има някакво уточняване на съдийската маса. В крайна сметка е, че всичко е вече уточнено. Кръстев ще вкара топката в игра. Опит от зоната за три точки е неуспешен за Нетков. Сега същото прави. А нарушението е на гълъба в атака. Избута тук Георги Михайлов. Дига сега ръка. Боби Петров. Добре, изчака персоналния си пазач да скочи, да се приземи, финтира го. Нови две точки, 21-32. И виждате как бързо от с три поредни попадения. Отново Бой Петров. Много силно включване. Топит за тройка сега на Михайлов. Съвсем малко не му достигна. Със сигурност ще даде още така крилена играчите в бяло. И леко отпускане като че ли в състава на Хебър след лесно спечелената първа част. Кръстев. И тук една бърза тройка на Методи Илиев. Първа за него в двубоя. Прави разликата. 14 точки. Двойна смяна се очертава. Даже тройна състава на Хебър. Явно с мен ще се опитат да възстановят пълната си доминация зелените до момента. Не успя сега Йордан Георгиев. Нарушение и кош на Тарас Ангелов. Тройна смяна Гълъбов и Нетков сярат на пейката. Станой Георгиев също се готви да влезе. Завръща се Рабаджийски в игра.
Ангелов ще изпълни още един наказателен удар. И от 10 отново 16, може и 17 точки да стане разликата на полувремето, до което има още 6 минути, така че Хебър със сигурност може да изпробва всички видове игрови варианти в този двобой. 38 точка и 7 за Атанас Ангелов. Антони Стамбулиски, смяна за Политехника с номер 2. 23 на 38. Върнаха две точки белите. Тук не успя обаче да я задържи в игралното поле. Веселинов. Станоев сега влиза на мястото на Атанас Ангелов. Станой Георгиев, простете, с номер 3. Найденов към Стамбулиски. На 20 години, 201 см. Играча с номер 2 в бяло. Топката бе отнета сега на Йордан Георгиев и виждате трима в зелено. Каква красива комбинация и ефектно завършена от Арабаджийски. Стил NBA. 400 точка вече за Хебър. Явно, надявам се да наблюдаме още няколко такива изпълнения. Бра се от играчите от двата отбора. В случая обаче тези в зелено. Сега един тежък сблъсък застана на пътя на Кръстев Георги Михайлов. На него е отсъдено и нарушение. Георги Барзаков се завръща на мястото на Методи Илиев. Почти всички вече се разписаха в зелено. В коша на съперника. Янко Янчев не е доволен от това, което отсъдиха съдиите Константин Русев и Божидар Йорданов. Кръстев на наказателната линия. С помощта и на таблото. 41-а точка за Хебър. Точно 5 минути до края на това първо полувреме. Много Кръстев бележи. 23 на 42 и са на път разликата вече да стане 20 точки. Подготвя се смяна в Иван Петков. Ще влезе за Политехника. Да видим какво ще смени. Спъна се сега Георги Михайлов в най-неподходящия момент. Отново Арабаджийски, отново ефектно завършване на атаката. 44-та точка за Хебър Пазарджик. Борбата под коша е спечелена от зелените и много Кръстев остана сам. 46 на 23. След лекото отпускане в началото на тази втора четвърт, Хебър отново набра скорост. Стамбулиски. Под коша Михайлов, фаулиран сега от Арабаджийски. Скочи малко по-рано играча с номер 8. Зелено. Георги Михайлов, дали ще вдигне малко актива на своя тим, който е доста скромен за момента за 16 минути. Прави го при първия си опит. 24-та точка за Политехника. 24 точки за 14-15 минути. Твърде малко, но пък когато имаш срещу себе си такъв корав противник, какъвто е Хебър, с амбиции за първото място, Кръстев към Станой Георгиев. Този път Веселинов бележи тройка. 24 на 49. Йордан Георгиев. Трудно успяват да стигнат до попадение и опитват с стрелба от зоната за 3 точки, но не винаги им се получава. Веселинов, виждате с каква лекота пробива, стига до коша. Имаше
Празно пространство пред Рабаджийски. 3 секунди до края на атаката. Още 2 точки за Хебър. 51-24. Завръща се Иван Петков на игралното поле. Последните 2 точки бяха в актива на Георги Барзаков с номер 0. Не спори стрелбата от тройката. Успяха обаче хубаво да си върнат владението на топката. Пропуска и Йордан Георгиев. Още една добра пресечена топка на Бой Петров. Той влезе много добре и много добра атака, но не успя Георгиев да я завърши. Веселинов към Барзаков, който бележи още една тройка. 24-54, 30 точки вече е преднината на Хебър. Много силна втора четвъртина за тима от Пазарджик, в която Политехника отбелязаха само 11 точки срещу 26 вече на съперника. Сега Максим Лезгинов с номер 9 за Политехника. Да видим той дали ще помогне с нещо, а пък заслужена почивка за един от ветераните, Йордан Георгиев, все пак на 42 години, дава всичко от себе си. Ще седне до Орлин Атанасов, другият най-опитен играч за Политехника. Рабаджийски под коша. Кръстев, този път не се получи тройката. Лезгинов. Къса стрелба от зоната за 3 точки на Иван Петков. Минута и половина до края на това първо полувреме. Борбата Лезгинов овладя тук отскочилата от таблото топка. Има възможност сега да комбинация с Найденов. Реши да играе сам и първи 2 точки за Максим Лезгинов. 26 вече за Политехника. Точно стрелба на Георги Барзаков, този път 2. 26-56. Наистина, доста отчаиваща преднина още на полувремето. 30 точки изостават играчите на Политехника. Сега хубава тройка и за белите. 29-56. Нападението бе на Бой Петров, който като че ли единствен за сега успява по някакъв начин да настрои добре стрелбата си. Има ли нарушение тук? Да, чухме сирийския сигнал срещу Рабаджийски. 17 секунди до края на тази втора част и на първото полувреме на двобоя. Рабаджийски отново ще може да направи преднината си. Преднината на Хебър. 30 точки. Точен е при първия опит. 29-57. При втория също. 29 точки преднина. Да видим, имат на разположение 10 секунди играчите на Политехника да върнат още един кош. Ще успеят ли? Стамбулийски. Към Петков пресечено обаче и след тази грешка Барзаков с страхотна забивка. Така при резултат 29-60 идва това. Края на това първо полувреме. Само 16 точки отбелязоха срещу 32 на съперника Политехника и Хебър Пазарджик заслужено ще си отдъхне. След кратка пауза отново ще се върнем в арена Ботевград и да проследим и втората част на този сблъсък.